където са вековните дъбове. Горе-долу така това е представлявало Магна Силва Българика преди хиляди години. На практика цялата Тракийска низина е била един огромен, невероятен лес с огромно биоразнообразие и страшно много дивеч и дълги животни. Имало камили и лъвове. Имало е страшно много неща, но другото интересно е, че всъщност на тази сравнително малка територия може да видим може би 60-70 вида птици, което е много голямо количество. До сега може би вече над 10 птици сме видели само откакто сме влезнали и сме изчакали вънка на входа. Предполагам, че ако някой от вас се интересува малко повече, може вече да разпознае големия синигер, зелениката, чинките, които постоянно се обаждат, папуня в момента се обаждат, така че всъщност ако имате какъвто и да е въпрос, черноглаво коприварче вече пее, ако имате какъвто и да е въпрос към нещо, което чувате и се чудите какво е, може да питате по всяко време. Има ли тук птици, които са редки и които да, в интерес на истината има доста, тук специално в тази територия има и много интересни горски видове, които не се наблюдават толкова често, като дърволазката, има няколко вида кълвачи, включително някои от тях много редки, а в по-широката зона, в полите на Родопите, вече може да видите някакви наистина много интересни и редки птици, включително тук видяхме препарат на царски орел. Точно в този район в миналото е имало царски орли, но нагоре може да видите скален орел, може да видите орел змия, малък красив орел, в района в миналото е гнездял дори супер редкия ловен сокол, сега в момента има сокол скитник нагоре по древото към Кричим. Така че всъщност района като цяло е много интересен и могат да се видят редки и защитени видове. А сега... полагат ли се някакви Да, специални това ще грижи да за попитам птиците? за птиците. Ами, В момента. на практика те постоянно се полагат, но зависи от какъв контекст гледаме. В момента има системен мониторинг на широко разпространените видове. Тази година има преброяване национално на белия щъркел и отделно има ключови проекти, които не са спирали и продължават под различна форма за опазването на царски орел, на египетски лешоят, на белоглави лешоят и на черния лешоят. Някои от тези видове, като царски орел, например, и като египетски лешоят, са тъй наречените чадърни видове, които много пъти хората питат защо е толкова важно да ги опазим тези видове, които имат свръхмалки популации. На практика, ако ние успеем да опазим ловния сокол, царски орел и египетски лешоят, ти за да опазиш тези видове трябва да опазиш цялото тяхно местообитание, в което влизат много интересни скални местообитания, вековни гори, местообитания, в които се хранят и съществуват техните видове жертви. Съответно, на практика трябва да опазиме много голяма част от България. Аз като попитах, полагат ли се някакви специфични грижи, имах предвид тук на територията на парка, за да бъде това огромно разнообразие от птици. Тук на територията на парка не се полагат специални грижи конкретно към птиците, но той се поддържа толкова добре от гледна точка на всички техни дейности, свързани с дивечи, че на практика това е своеобразен резерват и някаква рефугия, която е изключително ценна и на практика няма аналог в почти цялата местност, защото това е фактически изключително добре запазена равнинна гора, която на всичко горе е с специфичен статут и тук не се разхождат хора, няма браконьерство, контролът е много добър и така нататък. Така че всъщност от гледна точка на биоразнообразие на птици, специално в тази горска част, по-добре от това здравно. Няма аналог, имате предвид, че такава концентрация на различни видове да, тук няма. Специално това е като много добра запазена част на нещо, което е било в огромната си част Тракия преди 1000 години, например. За да видите подобно разнообразие птици, ще ви коства доста повече обикаляне в различни местообитания горски, за да може да видите цялото това разнообразие. Къде местообитания? В България? Да, в България. В смисъл трябва да ходите нагоре към планината, на други места и така нататък. Просто много малко такива места има останали. А може ли да го съпоставите като разнообразие на птици и биоразнообразие с други части на Европа? Това вече е доста така комплексен въпрос, но като цяло България, като цялостна територия за сравнително малки си размери има изключително високо биоразнообразие. От гледна точка на наблюдение на птици, конкретно ако ме питате, ние сме една от най-добрите дестинации в Европа. Може да се видят над 400 вида птици в България, като примерно за обиколка национална на България в рамките на 2 седмици в най-добрия период може да видите над 200 вида птици, което е абсолютно уникално. Подобни турове, за да направите, трябва да обикаляте Испания примерно един месец. Така че всъщност от гледна точка на такова биоразнообразие ние сме много напред. Има ли интерес тук към от орнитолози към региона на... Към региона, конкретно тук би могло да се създаде много добро развитие на специализиран такъв бъртолъчен туризъм и
особено фотографски туризъм, особено тук, защото има много какво да се види и да се снима. Но все Но още иначе няма. в региона, в широкия смисъл на думата, има много туристи, които ходят в източни Родопи, където са основните плаци на шиите, към Тригерат, за да гледат скалолазката и така нататък. Тези, които са на сравнително специализирано ниво бъртвочери и наблюдатели на птици, те имат обикновено списък с редки видове, които са основния фокус на екскурзията. Междувременно всичко друго го гледат и му се радват, както и днес ще видим десетки видове. Искам да ви попитам, вие предполагам знаете, полуострова на птиците, който е горе между Швеция и между Финландия. Тук птиците повече ли са, отколкото там като разнообразие? Като видове са повече, но местообитанията са много различни, така че от гледна точка на за какво отива човек да гледа, трудно може да се съпостави. Тоест, не можеш да кажеш, това е все едно да сравняваш различно културно, естествено. Не можеш да кажеш, че едното е по-важно или по-ценно от другото, но като брой птици, тук може да се видят повече видове. Добре, а вие може ли да си Още кажете, веднъж името, да. Димитър Гърдинаров, Българското дружество за защита на птиците. да си дадете после някакви телефони? А сега Това за се да